Знаете, в понеделник, днес до края на месеца ще се водят преговори в Инстабул между руската и украинската страна, чиято цел, естествено, е прекратяване на бойните действия, постигане на някакви споразумения. Всички днес коментират интервюто, кое което Володимир Зеленски даде на опозиционни руски медии, интервю, в което той говори за компромиси. Дали всичко това е някакъв знак, че мира в Украина е сравнително близо или просто това е някаква пошилка, зад която се крият едни все по-ожесточени бойни действия. В следващите минути за това ще говорим с анализатора Валентин Вацев. Здравейте! Здравейте! Вярвате ли, че тези преговори сега в Истанбул могат да доведат до по-бързо по постигане на мир? Сега ще се опитам да ви отговоря. На първо трябва да се извиня и да изразя своето изненадо от това, че от всякъде в България изведнъж избликнаха огромно количество военни експерти. Те преди това бяха специалисти, специалисти по COVID. По COVID. Сега а още преди това експерти. бяха специалисти по футбола. И аз се надявам, че това този хор е толкова многогласен, че моето отсъствие от него няма да се забележи тъй като аз официално си признавам, че не съм военен експерт. Аз се интересувам от други неща. Вярвам ли в тези избори? Не. Преговори. В тези преговори, да. Не вярвам, защото няколко пъти до сега беше правен подобен опит Почитално за начало. И руския и украинския външен министр се видяха. Даже и двамата най-отговорни външни министри разговаряха. От друга страна, аз... Очаквам все пак в тази военна операция, която аз наричам война, все пак да завърши с някакви преговори, а не с пълна капитулация на украинските войски, към което отиват нещата, гледано от днес. Ама други експерти казват, че напротив, Русия ще бъде постигната от пълна капитулация. Разбира се, днес като до обед четох непрекъснато предчувствие за това как до, до вечер охраната на Путин ще го убие. А утре, утре Русия ще се разпадне на 7-8 по-малки държавици. И разбира се, че това е генерален разгром на руските вооружени сили. На мен ми е по-лесно, тъй като не съм военен експерт. Аз все пак трябва да дам моя принос към военните експерти, като кажа, че в геополитиката и в военното дело има едно, едно много странно поверие, че първата контролна точка за оценяване на резултатите на една истинска война е 42-я ден. Аз не знам защо е 42-я ден. Не съм ги изчислявал по българския календар, но това се пада първата половина на май, доколкото разбирам. И тогава вече ще може да се каже в чия полза върви войната. На този етап истина по въпроса няма, тъй като истината е първата жертва на <към> първите разменени престрелки в началото на всяка война. Аз опитвах да реша за себе си въпроса, като го инсталирах няколко десетки украински телеграм канали и няколко десетки руски телеграм канали. Това много е много Какво показа резултатите от, тези, от това сравняване? Отначало аз опитвах и, и успявах да намеря средно като някаква средна гледна точка, която изглеждаше да е истина. Но вече втора седмица този начин на добиване на истина при мен не работи. Значи, двата потока, руски и украински, говорят толкова различни неща, че аз не мога да я интраполирам или да е екстраполирам по никакъв начин. Истина по въпроса няма. <към> може би, когато тази война или военна операция завърши, ще може да се каже. Това, което виждам съвсем просто е как руските войски бавно напредват, а украинските войски бавно отстъпват. И нищо друго не е станало, особено последните последната седмица, тъй като войната навлезе в своята позиционна фаза. Ето това е всъщност основното, основното основание на някои специалисти да казват, че всъщност Русия губи войната, защото те казват, още трябваше за 2-3 дни да превземат Киев, а ето сега затънаха, както преди това американците затъваха в Виетнам, след това Съветския съюз затъваше в Афганистан, сега Русия затъва в Украина. извинявайте, но Америка не затъна в Виетнам на 33-я ден. Напротив, Америка затъна на 10, на 10-та година. Аз също очаквах тази война да свърши бързо, и като си я представях като война между Русия и Украина. И ако така е наистина войната, това разбира се трябва да завърши за две седмици. Но от, от една седмица аз вече знам, че това не е война между Русия и Украина по повод НАТО. Това е война между Русия и НАТО по повод Украина. А повода, както се знае, може да бъде заобиколен или избегнат. Ако говорим сега за това как Украина може да излезе от войната, аз приемам, че това може да стане чрез преговори, само че има една, един препани камък в тези преговори. Зеленски е съгласен на всичко, но без да преговаря за статута на Крим и за статута на Донбас. На а Банецка в това интервю казват, че може да се говори и за Донбас. Ще... Зеленски не е суверенен ръководител на процеса. Зеленски зависи от своите съветници, а те зависят от болята на Съединените щати. Според мен Съединените щати воюват срещу Русия чрез своята прокса сила Украина на украинска територия. И затова специалната военна операция може и да завърши някога. Аз се надявам да не е след година, да е най-много след месец-два. Но работата е там, че голямата война вече е започнала. Става дума не за специална военна операция, а за голямата трета световна война, в която се сблъскват Русия и силите на НАТО. Аз очаквам а, <към> Полша да бъде следващата страна от НАТО, която ще се намеси, тъй като за това се говори през последните 3-4 години. Какво основание обаче? много сериозно основание има Полша. Това са така наречените източни земи на Полша, Западна Украина. Забележете, впрочем, как за съдбата на Западна Украина никой не говори. Западна Украина е територия, където няма засили на руска военна активност. В Лавов, който е центъра на Западна Украина, са изнесени всички дипломатически структури. В полската преса, в полския печат непрекъснато говорят с, въздихания за това, че Полша все някога трябва да си върне източните земи. Това е Западна Украина. Те са били много векове под полско руководство. Лвов не е Лвов, а е Лемберг на техния език. Така че това, което чух, например, вчера от сериозен източник е, че от сериозна медия, мисля, че беше Фигаро, ако не греша, че Пъл има основание да изпрати в земите на Западна Украина мироопазващ и мироналагащ корпус и това да не бъде все пак ангажимент на НАТО с тази война, както много настоява да бъде президента Байден. Тоест, че имало начин, казене на друг език, че има начин да се заобиколи е, отрицателната воля на Байден и една държава член на НАТО да участва все в тази война. На високо равнище между Путин и Байден има съгласие, че тази война не бива да засяга НАТО. Но виждаме как една страна член на НАТО едва му държа волята си да влезе във войната. Това е по Но ако Русия се сблъсква с една държава член на НАТО, имам преди военно се сблъсква, Тя се това сблъсква означава... с целия съюз НАТО, да. Да. Включително и с нас. Мога да ви кажа следното. Като оставя на страна Путин, който ми умръзна, непрекъснатото разговаряне за войната на Путин е адски досадно, сериозните политолози не разсъждават на това равнище, мога да кажа следното, че за първи път от 30 и, може би, 31-2 години в Русия на власт е не Путин, Гоставим Путин. За първи път в Русия на власт е промишления капитал на Русия. Военно-промишления комплекс и цивилно-промишления комплекс на Русия са на власт днес в Русия. Това е историческо събитие. Може би тук само в скоби да кажа, че това е най-малко свързание с Запада, самота част на Русита. Точно руския така е, разбира се, това е не просто елит. Руският елит представлява интересите на военно промишления капитал и на цивилно промишления капитал. Тук сте безусловно прави, че това са тези капитали, които най-малко са свързани с западните структури. Но работата е там, че а, всъщност с участието на руския военно-промишлен и, военно -ци и цивилно-промишлен капитал в тази война започва да се повтаря ситуацията от началото на Първата световна война, за която ние знаем, че е сблъсък между индустриалните капитали на Англия, Франция, Германия и Русия и някои други в по-малка степен. Тоест... Военно, специалната военна операция може и да завърши, аз се надявам да завърши, но голямата война между промишления капитал, индустриалния капитал и глобализирания капитал вече е започнала. Ние сме в навечерието, в началото, изсече първия месец. На голямата война между промишления капитал световен план и глобализирания финансов капитал. Това вече е сериозна война. Това не е специална военна операция. А, има и още едно противопоставяне, което тук също личи, и може би ще продължи да се развива. Именно противопоставянето между глобалния либерален запад, така да го наречем, срещу национални ориентирания суверенен свят, който се олицетворява именно от такива държави като Русия. Китай, може би някои други. Този тип сблъсък как ще се развие? Това е един от най-важните аспекти на главния процес, който в момента тресе земята. Става дума за преминаване от еднополярен свят към многополярен свят. Еднополярният свят това са американските глобалисти. Забележете не Тръмп, а президента Байден и Демократическата партия на, на Байден. Това е високотехнологичния и глобализиран северо-запад и запад. Срещу тях стои светът на националните държави, светът на суверенитета, в начало на който стои Русия, но съвсем не е само Русия там и не просто Китай и Индия. Там са огромно количество страни от Близкия изток, от Средния изток, от страните в залива, от Черна Африка, от Латинска Америка. Това е сблъсък между глобализма, който обещае е смъртта на всяка държавност и национално суверенния екип от държави, които в момента се съпротивяват. За мен това е началото на Третата световна война, която е непременен съпътстващ фактор на прехода от еднополярен към няколко полярен свят. За сега Процесът води към създаване на триполярен свят Съединените щати, които ще си останат, разбира се, с полюс на силата, Русия и Китай, като съдбата на Европа си остава неясно. Ето това за нас е най-важното, защото ние сме в този континент европейски. Тоест Европа, какво е нейното място в тази триада? На този етап поне изглежда, че ние сме плътно залепени до американския полюс. Европейски съюз, европейските Ние държави. Не толкова проевропейски, колкото проамерикански. Яростно, истерично, фанатично ангажирани с американските военни движения. Днеска в България на мода и на власт са не толкова проевропейските настроения, колкото проамериканските. Аз, случва... аз бях свидетел на сериозен дебат между сериозни българи на тема възможно ли е български офицери да командват американски войници. Отговорът беше, че не е възможно, тъй като това подронва честа и достоинството на американските вооружени сили. И нали всички в НАТО сме с равни права и задължения? Някои са по-равни от другите. И за българския политически елит голям въпрос беше как смеят някои да се представят как български войни ще командват американски военнослужащи. Вижте, лакейството стигна и до тези висини. Значи, лакейството в България винаги е било много специализирано и много добре подготвено. А, както и да е, аз мисля, че не много весело мога да поздравя нашите слушатели с факта, че ние сме не в навечерието на Третата световна война, а първия месец на Третата световна война изтече. Какво може да се очаква? Аз очаквам а, ескалация на войната дори и Украина да успее да излезе от тази война с някакви преговори, които ще продължат дълго, разбира се. Аз очаквам Полша да се намеси, тъй като там мотива е много силен. Това са всходни креси, това са източните земи на, Полша. Очаквам Полша да бъде много силно ангажирана и пред очите ми се подготвя концепция, по силата на която Полша може да участва в тази война, без това да означава ангажиране на НАТО в тази война. Тоест, пото каже началството. А, това е вече война между Русия и НАТО и в крайен смисъл това е война между Русия и Съединените щати. Тук действат други закономерности. Тук действат не толкова закономерностите на пропагандата, които са толкова досадни. Тук действат закономерностите на Великата война. За първи път в Европа а, ние ставаме свидетели на военни действия с висока степен на интензивност. За първи път от 1945 година, в средата на миналия век. Което означава, че войната вече не просто е чукала на вратата ни и ние сме спели, занимавайки се с това кой кого да командва. Като главния, главния нерв тук беше кой на кого да се подложи по-рано. А, всъщност, ние сме вече навлезли в тази война, е по смисъла на ония историк, който каза, за началото на Първата световна война. Никой не искаше тази война, но тя се оказа неизбежна. Интересно е ролята на България във всичко това. Разбира се, всички ще кажат малка държава, член на това, на онова, каквото ни кажат, това ще направим. Но пък от друга страна, член на различни съюзи, ние сме, както казах вече, пълноправен член. Тоест ние не сме толкова обект, или поне не би трябвало да бъдем обект на някакви решения. Ние би трябвало абсолютно правомерно да стоим на масата за вземането на решения и да участваме в вземането на тези решения. Било то в рамките на Европейския съюз, било то в рамките на НАТО. И в тази си роля България какво може да направи? А, правилата, които уреждат живота на Организацията НАТО и които уреждат живота на Европейския съюз, разрешават на всеки, който пожелая да бъде равноправен. Въпросът не е в тези правила нищо не ни пречи да станем равноправни, освен, че ние пречим на самите себе си. А, идеята за българско военно и економическо и политическо равноправие с силите, в които ние сме ангажирани, се отхвърля яростно и истерично от днешния български политически елит. Днес България на власт е едно истерично мълценство което мисли само как да се хареса на големия господар. Обаче, пак ето, от друга страна, българските управляващи, тези, които управляват страната в момента, на този етап казаха, че няма да изпращат военно оборудване в Украина и за това търпят множество критики от своите нали, така, съюзници. Е, съюзници евроатлантиците казват, ето, само ние и, и Унгария не сме изпратили оръжие в Украина. Това е срам. Това не е заслуга на българските, на, не е екипа, който днес ръководи България. Това е по-скоро. Израз на тяхното дълбинно неспокойство, че опита да се, да се вкара България малко по-навътре в този военен конфликт, ще да стабилизира управляващата коалиция. А, тук става дума за предпазливост, за да се избегне нещо много лошо, а не за добра воля. Истина е, че България все още не участва така както може в тази война. Това, разбира се, е факт но нека да повторя, това не е заслуга на истеричното политическо мълценство, което днес ръководи политическата съдба на нашата страна. България има едно огромно мълчаливо мнозинство, което гледа подвежди, тревожи се и недоумява как може да има такава историческа безотговорност във властта и едно истерично мълцинство, което изпълнява само заповедите на американските си господари. На този етап България не участва в тази война, но аз участвам това да ста... очаквам това да стане в рамките на следващия месец, освен ако войната не затихне в резултат на преговори, за които започнахме да говорим днес. Само, значи, можем само да се надяваме, че войната ще затихне колкото се може по-скоро, за да не бъде и България въвлечена в този конфликт. Не само и заради това, и не само заради това. Разбира се, тази война трябва да спре да колкото може по-рано, за да спрат разрушените човешките жертви. Не може да се каже добра дума за нито една война. Да, в тази война се реализира не руския а, звер, зверски инстинкт за надмощи и за тоталитарно господство. В тази война Русия за... Воюва за правото си по нейните граници да няма американски ударни ракетни установки. Русия воюва за това по нейните граници да няма бази на НАТО. Това е война за в името на националната сигурност на Русия. А между другото, Володимир Зеленски вчера в интервюто каза, че е готов да разговаря за това Украина да бъде неутрална държава, без ядрено оръжие. Вие казахте, че не ви е интересно да си говорите за Путин, обаче, тъй или иначе, западната, западната интерпретация е концентрирана върху Путин. Да, Путин води войната. На мен Та, ми западна. се струва обаче, кажете вашето мнение какво е, на мен ми се струва, че на Запад си представят, че ако не е Путин президент, ще бъде някой, примерно, от рода на Навални или в най-лошия случай на Елцин и тогава те ще се разберат прекрасно с него. Това, според мен, говори за дълбоко неразбиране на процесите в Русия, защото ми се струва, че ако не е Путин, ще бъде някой, за който така западния мейнстримен разбирачески елит просто ще изпадне в ужас. А, западната кремлинология и съветология след края на студената война изпадна в удивително, в удивително ниско, унизително неразбиране на това какво става в Русия. Те не се интересуват от Русия, не се, не се интересуват от реалните процеси в Русия. Вие сте напълно прав. След Путин, тъй като той е обикновен смъртен човек и не може да продължи до безкрайност да управлява страната, според мен ще дойде такъв Цезар, на фона на който Путин ще изглежда като бял и пухкав ангорски заек. Във Русия на власт, нека по третя, е руския военно и цивилно промишлен капитал. Капиталите, държави, които са във властта на тези капитали, се управляват твърдо. Само хардкор може да управлява там. Така че след Путин аз очаквам, разбира се, не Навални и разбира се, не Сьомин, Очаквам а, някои от тези, които днес продължават линията на Путин. Това са хора от кръга на руските силовики, от рода на Сечин и така нататък. Не, не, не посочвам Сечин директно. Но вие сте прави и в още един смисъл. Западната съветология и кремлинология е изпаднала на абсолютно унизително низко ръбнище. Те всъщност не се интересуват от това, което става в Русия. Пред очите им в Русия взе властта военно промишления капитал. Те продължават да ни занимават с храносмилането на Путин. А, това е истинско историческо обезумяване на западната, не пропаганда. Пропагандата на пропагандата и прилича да обезумява. Западната пропаганда умее да го прави. Но това е обезумяване на а, американската и до някаква степен на европейската, на английската стратегическа мисъл. Русия е стратегически партньор или стратегически противник, който заслужава друго отношение. Те виждат само сянката на Путин навсякъде. Това е крайно безинтересно. Това не е наука. А освен това, персонификацията на една държава, т.е. ти да, да събереш, да сложиш абсолютно знак на равенство между една личност, пък била той президента на държавата и цялата държава, говори за точно това, което вие казахте, интелектуален, интелектуален, мързел. Това е Леност, много по-лесно. Инфантилизъм, така е по-лесно. От западните ръководители на този етап само Орбан и до голяма степен Макрон, френският президент, не са изпаднали на равнището на личните нападки срещу случайния човек Путин. Можеше да го няма Путин. Всичко пак ще ще да стане. С Путин или без Путин. Руският промишлен капитал воюва за мястото си в властта последните три десетилетия. И аз мисля, че след ако мога да гледам толкова далече, след 50 или 60 години, историята ще говори за Путин не като за успешен политически ръководител, а като за политически фактор, чрез който руският промишлен капитал, военен и цивилен, е дошъл на власт в Русия. Нека още веднъж, аз не се уморявам да повтарям, Държава, в която е на власт промишления капитал, воюва по друг начин, държи се по друг начин, дава други реакции, води пропагандата си по друг начин. Колкото по-рано забележат това в Съединените щати, където е главната централа, която ръководи войната, толкова по-добре ще бъде за света. Накрая искам да завършим с пак едно обобщение за този сблъсък между глобалното и националното. Как според вас ще се развива той в следващите години и доколко е съществено сега това, което се случва покрай Украина или те първо ще наблюдаваме много нови процеси, много нови сблъсъци между глобалното и националното? Съдържанието на голямата война, която според мен вече е започнала и напредва бавно с скоростта на Валяк и с неотклонимостта на Валяк, това е битка между глобализма и регионализма. А, досегашните успехи на глобализацията в света доведоха националните държави до сложна и деликатна ситуация. Така че аз очаквам не толкова възход на национални държави, колкото възход на клъстери, на регионални обединения на държави, но не под господството на една държава, а с свободни обединения на национални държави. Но битката между глобализъм и регионализъм се разгръща пред очите ни. Трябва да спрем да, да ги стискаме очите си и да видим реалността. Война на регионални, на регионализма срещу глобализма. Война на промишления капитал в световен мащаб. Наскоро един изтък на СДСР, отклонявайки се само uh -huh. за секунда, когато му казах, че промишления капитал в Русия взе властта, той ми отговори, че руският промишлен капитал е само 3% и това нищо не значи. Първо, руският промишлен капитал не е 3%, а е много повече. Но работата е там, че ние вече виждаме геополитически, стратегически, исторически съюз между руския промишлен капитал и китайския промишлен капитал, който за 20 години успя да създаде средна класа на брой 400 милиона китайци. Това е силата на промишления капитал. Така че силовите линии на великата война между глобалността и регионалността вече ни движат. Ние сме в тази велика война. И българските пишман, политолози трябва да спрат да се занимават кога ще удавят Путин. Те би трябвало да бъдат на равнището на историческите си предизвикателства. Ние сме в състояние на велика война. Третата световна война вече върви. А, така бих завършил всъщност. Благодаря ви много за този разговор, Валентин Вацев.